успяхме да вкараме гол, когато имахме възможност пред 2 на 2. Оттам нататък е нормално да допуснем голове срещу добри отбори, които играеме. Въпросът е, че шансовете, които ни се откриват, не може да ги реализираме по начина, по който искаме. Виждаме, че разполагаме с ограничено качество. Не подценявам младежите от школата на Пирин, но в тези мачове трябват хора, които наистина да се борят и бият за всяка перетена. Разбира се, ситуацията за нас е много сложна и много тежка. На нас не липсват точки. Ясно е, че имаме някои други проблеми в клуба. Мога да кажа, че всички тези момчета, които са в съблекаването, стараят много, наистина много. За мен ще бъде по-добре да разполагам с 25 равностойни футболисти, от които да вадя във всеки един матч най-доброто. Днес имахме на разположение 11 полеви и всички други момчета от школата на Пирин, което е много похвално, много добре. Но ще кажа това, което казах и на вашата колежка. В тези мачове накрая трябва да има хора, които имат опит, които са минали през тези битки, калявани в тях и които имат самочувството да изварят максимум от дадени ситуации. Срещу нас има противник, който притежава класа. Не трябва да го подценяваме това нещо. Имахме нашите положения, имахме нашите шансове, но за отбор като нашия ситуация, така каквато се намираме, трябва тези малки ситуации, които имаме, малко на брой, да бъдат реализирани. И днеска просто нямахме късмета, това се случи. Смея да твърдя, че за нас също имаше дуспа и не беше разгледана, но вече ме е страх да кажа каквото и да било, защото понасям само наказание и негативизъм, а вече не знам към кого трябва да се обърна, за да видим ситуации, в които мисля, че нашия отбор е ощетяван и такива, които противници се възползват от тях. Ние разполагаме с Марсел Бебишков, той е нашия нападател на пейката и аз искам да го пусна да играе, защото се труди добре и заслужава. Алекс Педински е момче от школата, което има страхотни качества, страхотен потенциал. Знам, че е твърде рано за него да го вкарвам в такива битки, но поведението ми на терена ме накара да го възнаградя за неговия труд, а и да покажа на всички деца в школата, че рано или късно те ще получат шанс, ако работят добре. Моята работа е да дам възможност на колкото се е възможно повече млади футболисти да влязат в първи отбори в мъжкия футбол и оттам нататък всичко зависи от тяхния труд, желание и старане. Казах, готов съм на секундата. Ако се прецени, че има вариант, в който не се включва моята работа в клуба, да излезем от тази ситуация. Знам колко усилия влагам, знам колко труд влагам, знам колко желая силно клуба да се спаси. И правя всичко по силите си, без значение с какъв потенциал и с какво качество разполагаме, говоря чисто като брой на футболисти в съблекалната. Всичко, което имаме, всичко, което можем да направим, го правим. Не смея да твърде, че нашия отбор физически е добре. Когато ти е паднал духа, обаче е много трудно да се играе. Когато си загубил увереност, е много трудно да се играе. Надявам се да си го възвърнем по най-бързия начин и да направим така, че играеме не лош футбол. Просто да вкараме ситуациите, които създаваме в мача. А те са много добри от много добри положения. Вижте, разсъждавам чисто психологически, от гледна точка на опита, който имам. Когато си опрян до стената, единственият път е да се стреляш напред. Няма как да стоиш и да не направиш някакво движение в посока различна от това да останеш там, където си. А ако всички ние искаме това да го направим, трябва да се мръднем напред.